дойде някакси много бързо мина тази седмица, за съжаление, точно както я прогнозират и миналът. За съжаление, да, казвам, защото имаше... Макар че наистина отгоре-отгоре се опитах да опиша нещата. Вчера влезнаха Слънцето и Венера в Скорпион. Енергията става все по-скорпионска, все по-напрегната, все по-натоварена. По-сензитивните хора, предполагам, вече се усетили. Към края на седмицата и Меркурий ще се присъедини към тая компания. Хелуинска компания, с положението ще е семейство Адамс. И въобще, какво да ти кажа. Все ще пак, си говорим, няма се разбираме. Въобще е страшно. Аз ще стигна, когато Меркурий... Когато Меркурий влезе в петък се случва влизането на Меркурий. Добре, тогава ще го видим. Да, и тогава ще кажа, но сега започваме седмицата с Луна във Везни. Поне така затишие пред буря имаме в началото на седмицата наистина, защото предстои ни една много интензивна седмица. Днес използвайте, ако имате нещо да си доуточнявате с някой, някакви разговори да направите, евентуално да... Примерно да подпишете и някои документи дори, защото Меркурий прави хармоничен аспект с Сатурн, а все пак, когато имаме Сатурн в хармоничен аспект, тогава, ето с Меркурий и с Луната, тогава имаме една стабилност. Тоест, ще бъдем много така трезво, ще мислим трезво върху нещата, ще можем да водим балансирани разговори, така че аз намирам този аспект за много добър. Използвайте деня, защото утре, мили хора, е слънчево затъмнение. Сега, хората наистина много се плашат от това, тъй като чуват, затъмненията са кармични. Имаме слънчево затъмнение тогава, когато имаме новолуние. Ние имаме новолуние всеки месец и пълнолуние, естествено, но когато двете светила в съвпад са в близост до южния възел, това е понеделник, може ли вторник, искам да покажа, ето това е южния възел. И когато те направят съвпад, ето я, Луната и Слънцето правят съвпад с възела, тук имаме включена и Венера. Но искам да кажа, че ние имаме всяка година такива затъмнения по две. Това е в нормалните години, защото имаме и критични години, каквато беше 2020, тогава имахме 6 затъмнения. Три слънчеви и три лунни. Но тогава наистина е доста критично. Тъй като имаме съвпад с кармичния възел, затова ги наричаме кармични. В рамките на 6 месеца, горе-долу, се случват такива събития, които наистина имат за нас кармично значение. Сега ще ти кажа нещо много интересно. Аз съм си го проверявала, между другото, точно с тези кармични неща. Може и хората сега, 2004 година, имахме подобно затъмнение. Някъде октомври месец, мисля, че беше. Ако си спомните, да се върнат назад във времето, до 2004. Да, темите ще бъдат много сходни. 2004 година, зависи в кой дом, зависи в кой, това е преди 18 години. Зависи в кой дом попада, разбира се, това затъмнение при всеки един от вас, защото той ще засегне тези сфери. Ако, примерно, засегне четвърти дом, пети, единайсти, това са, може да имате деца. Аз съм си връщала назад. Да, аз тогава забранях с моето дете. Точно така, точно в тази сфера. Така че, какво евентуално би могло да ви се случи, ако ви е любопитно, върнете лентата назад, ако се сетите, при вас е твърде вероятно да се повторят тези неща. Сега, много е важно да отбележим, че Венера също участва в това затъмнение. Ето я, виждате как са подредени, всичките са на по 2 градуса. Венера, по принцип, където тя участва, тя омекотява енергията винаги. Обаче тук има един проблем. И Луната, и Венера в Скорпион са много слаби. Те не се чувстват добре в този знак. И съответно, когато някой от планетите е в слабост в съответния знак, тя не може да прояви своите качества, а именно хармония. Венера отговаря за хармонията, за баланса, за красотата. И тя обаче, като слаба там, няма да успее да ни, как да кажа така, измъкне от това скорпионско, защото Скорпион е страшно интензивен знак. Просто имаш някакви усещания отвътре, то те са ни такива трансформации, душата ти бушува. Така се чувства, така се чувстват обикновено хората. И Венера отговаря и за ценностите. Тя отговаря също така и за нашия баланс, за отношенията. Трябва да си помислим. Тя обича и комфорт също така. Трябва да си помислим.
дали не сме се настанили много добре в някаква наша зона на комфорт и не искаме да помръднем оттам. Защото това новолуние със затъмнение, което е в Скорпион, то при всички случаи ще ни извади от тази зона на комфорт. Много е важно да внимавате за нещата, които ще се случват в следващите две седмици, тъй като от вторник ние влизаме в така наречения коридор на затъмненията, който ще продължи до новолунието, което ще бъде на 8, до пълнолунието, което ще бъде на 8 ноември. То ще бъде пълно лунно затъмнение, защото това в момента е частично. Mm-hmm. Няма да обяснявам защо. И до тогава? Така, в този коридор на затъмненията наистина внимавайте, следете нещата, които се случват, хората, с които се виждате, хората, които влизат и излизат от живота ви, събитията, които се случват, защото те ще имат много голямо значение от тук нататък. В следващите 6 месеца понякога се стига и до година. Защо също затъмнението е много интересно и важно? Тъй като единият от управителите на това затъмнение, именно Марс, забавя хода си. В края на седмицата той ще стане ретрограден. Аз отделям малко повече внимание на това затъмнение сега, защото наистина то е едно от най-значимите събития на седмицата, а има и други събития, нали? Доста пак значими. Дай да минаваме тогава на там, за да успеем. Минаваме веднага в сряда. Тук имам по-малко да ви кажа. Луната прави напрегнат аспект с Уран и Сатурн. Това е един аспект, който често се случва, защото Луната е бърза планета. Може да се объркат плановете ви. Естествено, усещаме енергията на това затъмнение. Няма как. И в сряда ще усещаме и така по-следващите дни. Ще бъдем по-напрегнати. Луната, като прави напрегнати аспекти с Сатурн, не се чувстваме добре, защото Сатурн потиска нашите емоции, а Луната са емоциите. И се чувстваме някак си сякаш самотни, изоставени, никой не ни разбира. Но това са наистина кратки аспекти и са малко илюзорни, според мен, защото да, просто като отмина Луната, вече няма проблем. Това за сряда, за четвъртък също, може би четвъртък за мен лично е най-добрия ден, тъй като Луната вече влиза в оптимистичния Стрелец, на Стрелец управителя му е Юпитер, планетата на щастието, на късмета. Самата пък Луна ще направи хармонични аспекти с Юпитер в този ден и намирам го за много позитивен, много готин. И понеже е готин, няма да му обърна толкова внимание, защото искам да обърна на по-важните и критични моменти. Хубавото е и за петък, имаме хубава новина и в петък, защото Юпитер вече се връща в знака Риби. Юпитер се намира в знака Риби и се чувства много, много добре там, защото той е стария управител на Риби. И когато Юпитер, аз както казах в началото, когато една планета се чувства добре или зле в някой знак, съответно тя повече проявява своите качества или по-малко. Юпитер като стария управител на Риби, прекрасно. Планетата на късмета, на щастието, той не са... за водните знаци определено, но също така много добре ще бъде и за тези, които са първите градуси на огнените знаци. На Овен, да, на Овен, на Лъв, на Стрелец. Така че петък също можем да кажем, че е добър ден. Когато Юпитер минаваше през същите тези градуси, това беше май месец, началото на май, точно така. Може някой теми от тогава да се повторят, да ревизирам. Винаги, когато имаме някаква ретроградна планета, винаги ни се дава възможност за поправителен. Така да го наречем, поправителен. Сега, в събота, Меркурий влиза вече в Скорпион. И, както казах, положението е семейство Адамс. Мили хора, защото... Да, в интерес на истината, Меркурий, като влезе в Скорпион, вече се присъедини към цялата компания. Съвсем енергията става скорпионска, но освен така малко съм го... Аз съм го нарочила Скорпиона и въобще повечето астролози, защото е наистина тежка и трудна енергията, но пък има страхотни неща, които той носи, като всеки един от знаците, разбира се, прави ни много по-прозорливи, прави ни по-амбициозни. Имаме силата да се борим и да постигаме неща, които на пръв поглед ни изглеждат сякаш... Няма как да ги постигнем, защото той е изключително упорит. Разбира се, в комуникацията си ще станем малко по-язвителни и нормално, но пък за сметка на това ще правим едни такива проучвания за себе си, едни, проверки.
и в отношенията си с хората. И когато някой нещо ни казва, ние няма да... Ще го поставяме под съмнение. Mm-hmm. Скорпиона винаги прави тези проверки за себе си. Това абсолютно е задължително при него, защото той обича да влиза в дълбочина. И през този месец, докато Слънцето се премести в Стрелец и се смени енергията, ние наистина ще искаме да влизаме в дълбочина, в проблемите ни, в всичко, което се случва около нас. Ще бъдем много мнителни също така по отношение на информацията, която идва към нас, на нещата, които хората ни казват, да, генерално в цялата ни комуникация. Но ние имаме нужда от това. И сега, да, неделя, Румина. Румина ще има рожден ден в неделя и Мила трябва да ти каже, че Марс става ретрограден. Чудесно начало на 34 години. Да, цялата ти соларна година ще бъде така с ретрограден Марс, а Марс е планетата, която е свързана с, с действието, с нашия импулс, с това, което... Тоест по-кротко да го дава, така ли? Ами не, тя тази година в интерес на истината ще ти бъдат малко така леки спънки, може би ще имаш, в действията, но няма как. Хубаво е, когато имаме такива години, а при нас Марс ще бъде ретрограден до 12 януари. Той си е доста дълго време, но той така или иначе, той не е като Меркурий да става три пъти в годината. Той на 2 години и 2 месеца става ретрограден, така че имаме нужда от тези планети, тъй като много от хората в съвременния свят буквално са натиснали педала и изобщо не се спират. В един момент ще ни спъне нещо... малко, за да се... Да, ще ни спъне с делата. Нещата, които сме си планирали, ще има някакви спънки. Те няма да се случват толкова плавно, толкова... Някакси енергията... За всички ще е 3-4 месеца, така за тебе още е 8. Останалите. За тебе ще е малко повече. Да. Не, просто когато вече в годишния си хороскоп имаш, нали, там нещата са малко по-различни. Докато за всички хора това ще влияе, нали, до 12-ти. Но пък в интерес на истината той като си... Спокойно. Той преди да излезе Меркурий ще стане пак ретрограден, така че те ще се застъпят и нещата ще бъдат идеални. Никола, чули? Ретрограден Марс. Неделя идвам при теб. Това ми е спасението на мен.